Тренира ли брат и ти как го виждаш отстрани? Чувства ли се брат, добре? Не просто тренира, той е готов и една бойна машина, между другото. Не говоря така, защото ми е брат. Просто една бойна машина и... Просто една бойна машина, която е добре подготвена и само трябва да направи правилно нещата. Тактиката да бъде правилна. Да бъде на ниво. Да не се разсейва, да бъде концентриран. Защото в спорта, в професионален спорт, в големия спорт е много важно да бъде концентриран. Колко сериозен е съперника този път? Еми това ще се види на ринга, но за мен е сериозен. За мен е сериозен. Американец, който тренира много сериозно и доколкото аз имам информация, е много добре подготвен.